Няма го направя. Той няма да тръгне никога. Добре, айде ще се обачи. Чакаш да го тръгне, брат, човек, ти ти прави да не. Аре, Николай! Трябва да е луд. Ти са много... Ама... Аз ще Ай, от място ще го направиш, не роси, ще будигне. Ай, скачай. Само там при който мислиш да правиш. Да, Не се отказвай, аре бе! Трябва нагоре да се фърля, нали? Давай, ти! И прибираш краката. Нагоре. Дай! Как да го направиш? Дай! Ти с краката, ти с краката трябва да смяташ. Колко се значи трябва да стила тях ще намаш. Бляха, ще откъв. Сточи максимално. Чакай, какво е? Скачаш Само напред скокай. Не, напред само е толкова. То скок само напред. Аз ще направя едно призо. Аре! Ай, прегля, мухля, айде да се. Аре, тяни разпута го тига. Не, кола! Час и 20 минути! Аре, павър. Не държ го. Майко! Дай пак, бе! Дай пак, бе! Дай пак! Ти лутници! О!